Замисляла ли си се понякога защо посягаш към храната без да си наистина гладна? Това е първият епизод от поредицата "Емоциите и храната" и ще започнем от основите. Какво означава емоционално хранене? Нека започнем с това, че емоционалното хранене не е лакомия или липса на воля. Това е хранене, провокирано от емоции, както положителни, така и отрицателни. Гняв, тъга, тревожност, но и понякога скука или пък радост. Емоционалното хранене не е вродена реакция, то е заучено поведение и се формира в среда, в която храната се използва като утеха или награда. И с времето това се превръща в автоматичен механизъм. Емоцията предизвиква дискомфорт. Дискомфортът ни кара да посегнем към храна, за да се утешим. Емоционалното хранене предизвиква облегчение, но облегчението води до вина и цикълът се завърта от начало. Емоционалното хранене касае не само количеството храна, но и качеството й. Повечето хора, склонни към емоционално хранене, обикновено посягат към храни, богати на мазнини или пък захари. Емоционалното хранене е адаптивна стратегия. Защитен механизъм, който някога може да ни е вършил работа, но сега ни помага само временно. И когато емоционалното хранене се превърне в основния начин за справяне с нашите емоции, то започва да вреди, както физически, така и емоционално. В следващите видеа ще ти споделя конкретни причини за емоционалното хранене и стратегии, с които можеш да се справиш с него. Линк за индивидуална психологична консултация, свързана с емоционалното хранене, можеш да откриеш в коментарите. Последвай ни, за да не изпуснеш следващите видеа от поредицата.